Понеже доста хора питат как може да комбинираме всички тези решения, т.е. с какъв NVR може да го ползваме. Сега това ще покажа. Когато имаме WiSense или да кажем AI камера от White или Pro серията, може да комбинираме с всеки нормален NVR от сериите 4, 5 и 6, 4K S2. Естествено, те трябва да бъдат с последния софтуер, за да може да поддържа всички актуални технологии. След това може да имаме DMSS приложението за нашия телефон или DSS софтуерните варианти. Но когато имаме стандартна камера, както казах, без значение дали е Dahua или някаква ONVIF камера, важно е да имаме просто някакъв видеострим, тогава изкуствен интелект идва от NVR. Като NVR имаме NVR 2, 4 и 5 серия, които поддържат различен брой канали, различен брой канали Perimeter Protection, лицево разпознаване и редица други изкуствени интелект функции, които естествено може да видите на нашия сайт. Тоест в брошурата и на сайта на всеки един от тези продукти може да видите колко канала Backend Recognition поддържат те. Когато говорим вече за хибридната камера, тогава говорим само за NVR 5 серия 4K S2, както казах, с последния софтуер. Сега някой може би ще каже, а какво да правим с старите аналогови камери? Аналогови или HD аналогови камери, CVI, TVI, HD, обзето всичко, което се води HD аналогово. Естествено, имаме решение и за тях. Тоест, камерите, както казах в началото, не е нужно да бъдат подменени с цел да спестиме част от бюджета. При XVR-ите от тази серията имаме 5-та и 7-та серия, завършващи на I2. Тоест, ако XVR е I2, това означава, че той е с изкуствен интелект. Може вече да видите дори на нашия сайт, че всички NVR-и вече са подменени с I2 накрая, понеже продължаваме само с XVR-и с изкуствен интелект от тук нататък. Т.е. благодарение на този XVR ние придаваме всички тези функции, които говорихме до сега, плюс Face Detection и Face Recognition. Т.е. с един NVR или XVR може да правим лицево разпознаване с каквато и да е камера. Не е нужно да имаме специална камера за 1000 левове.